Хоро за днес. Благодарим ви, че бяхте тук, да отстоите националната ни идентичност и да покажем, че България ќе биде во веки веков. Каниме ви да приключиме този предпоследен мегдан с химна. Който се чувства българин, заповяда да се хване на химна. Следващия мегдан, последния за годината, ще бъде в събота, 30 декември от 1 часа. Благодарим ви, бъдете благословени. Както каза баба Ванга, България ќе биде. Бъдете благословени. Уважаеми българи, скъпи съграждани, благодарим и аз, и организаторите на всички вас и на всички вас за присъствието, за днеска да направим един хубав, прекрасен празник. Благодаря ви наистина, от сърце, очаквам ви на 30 от 1 часа, кетеринг, озвучаване, всичко поемаме ние. А сега умолявам всички в кръг, знамен по средата, с химна на Република България. Майстро, ти си! Да живее България! А сега всички нека да поздравиме Явор за озвучаването, защото ако не беше той, няма си да има озвучаване. Благодарим ти, Яворе, от всички нас и от всички нас. На всички весели празници и до 30! Довиждане!